Защо сте против приемане на еврото? Аз не съм против приемане на еврото. Това е малко така. Това, че съм на този протест, аз съм за това българския народ да бъде питан, а не като някакво стадо в скотобойна да бъде въведен. Трябва да бъдем питани. И най-вече младите хора трябва да го разберат това. Не да влизат там, където ги карат овчарите, а да мислят. Според вас, защо няма много млади хора на протеста? Всеки си има своя причина да бъде тук и своя причина да го няма. Никого не искам да обвинявам. Всеки решава за себе си. Вие носите знаме на Възраждане, да, но всъщност сте за приемане на еврото, само че да ни питат. Само че трябва да ни питат задължително. Аз не съм член на Възраждане, но това не ми пречи да събирах подписи, както каза Виолина, в Студ, в ПЕК. Събирах подписи за това да бъдем питани. Дявол да го вземе, ние не сме стадо. Много ви благодаря. Жив и здрав! И вие.